Селяк времена, кулата е построена на квадратна основа, 27 метрова и след нея вече се намира главният вход на красивия Султански дворец, който го виждаме от лявата страна. Това е дворецът, който се казва Долна Върче и се превежда като дворецът на запълнената градина, понеже тази част, където е построен дворецът на времето, е бил един от големите птици залили на Босфорския пролив и се запълва с камъни и пясък, оттам получава своето име. Дворецът на Долна Върче се слави с тази трета част на средата, която е виждаме, която се изсветява, която се казва тронната зала или церемониалната зала на Султанския дворец, в която виси и най-красивият, най-големият кристален полидей на Европа, не само на този дворец, което е с тежина 4,5 тона. В дворецът Долна Върче е построен през 1856 година, за 13 години е построен дворецът от една известна арменска фамилия, която се казва Палянина. Дворецът Долна Върче е известен вече в Чехословакия на Бившата република за живота на Чехословакия, който го превръща в една негова резиденция и използва като работен кабинет една стая, която се намира в перемната част. До работния му кабинет, също в перемната част се намира болница. Това е била една султанска болница, която е била използвана от Ататюрк през 1938 година на 10 ноември в 9:46 минути. Ататюрк в този разкрит Султански дворец и затваря очите. За това тези, които са влизали или които ще камат след обяд в двореца Долна Върче, ще видят, че всички часовници са спрени на 9:05. Лявата страна квартала, който го виждате, се казва Бешикташ. Бешикташ се превежда като каменна юга, казвате, че в тази част на града през 7 век свещеник Лейли Яшка построява една черква, която не е била много голяма и се докарва до капена Исус Христос от Сирфек. След това се казва, че тази люлка е била закарана в Византийския храм в града София, но това е само една версия, едното положение, от сега намерено няма за това. Se знае, че е била камена, затова е дават името на този квартал Бешикташ. А това се произнесе като Бешикташ, се превежда като без камена. Казва се, че в този квартал напротив от лявата ни страна, на предстана, който го виждаме, е имало 5 големи камъни, които корабите, които преминавали през пролива, са се вързвали на те. Като видите едно пристанище и за това, че са били 500, там е второто име на този квартал. След виждате от лявата страна една стърница по една сграда. Това е един от известните част на университета на Истанбул, който се казва Бахче Шехир, един от престижните университети, като днеска Истанбул и цяла Турция е известна с многото количество и едно време частни университети. Като от лявата страна виждаме една светло-розова сграда. Това е един от известните беззвездни хотели, който се казва Рицкарлтън, а извинявам се, Форсизън. Форсизън е един от новите хотели на пролива, който се построи за 50 години и след него вече започва територията на втория Султански дворец, който е построен на пролива. Цялата сграда, която я виждате, на която е написано Бешикташ, а надолу от езиците, това е една езикова гимназия, на която е дадено името Бешикташ. Сградата е функционирала като гаремната част на Султанския дворец, който го виждате вече от лявата ни страна, казва се Чиран Сарае. Започва да се строи дворец по заповедта на султан Абдул Меджид, но след неговата смърт султан Абдул Азиз, неговият брат,
заповядва да продължи строителството. И първият султан, който е живел в този дворец, който го виждаме, е бил султан Абдул-Азиз, който се славя като физически един от най-здравите султани на империята с високата сила и е наблягал силно на морския флот, известен за това, че по негово време след английският на второ място е бил османският морски флот. Но за съжаление в този момент от една от паника на двореца, султан Абдул-Азиз го намират с отрядани войни и се предполага, че султана в двореца се самоубива. Дворецът преживява един сериозен пожар, вече след това помните да се изчиства тази територия, частично покрива се и първият стадион на Турция, който се е намирал в тази част. Но след това се взема под наем от една известна фирма Кефински, която частично дворецът го превръща в хотел и в двора на двореца построяват новата хотелска част. Това е тази, която е виждате от цялото зеления покрив, от две сгради се състои. Чиран Кефински е името на хотела, който се стави с голямата си стая. Това е една стая, която е с квадратура 513 квадратни метра и мащабката на тази стая влиза 30 000 евро. Като известни бизнесмени, шейхове, обикновено се оставят в тези скъпи стаи. Не е единствената, разбира се, много стоите в този хотел е възможност да видите. След дворецът Чиран и вече виждаме няколко сгради, като първата оценка в жълтия сград. Виждаме, че е написано Галата Сарай и университет. Това е университетът и Галата Сарай, в който образованието е на френски език. И по време на откриването на този дворец знаем, че ще се бивш френски президент, който се казва Франсуа Митеран, заедно с турския президент, уважават президент на Турция Тургут Özal. След университетът Галата Сарай виждаме две сгради в по-светло-жълтка. Това е известната гимназия на Турция, която се казва Кабаташ. Виждаме, че са опънати турските знамена големи и Ататюрк виждаме на Турция. Днес е празник на Турция 19 май. 19 май е един празник, който е обявен от Ататюрк като деня на младежта и спорта от Мустафа Кемал Ататюрк, понеже на 19 май Ататюрк прави вече първият посещение в град. Там тук един кораб, който се е казвал Бърма и започва по този начин да обединява народа и това е дата, на която започва и войната за освобождение. Да освободят от враговете, които са били завладени почти цялата страна. Един от важните национални празници на Турция е 19 май. Квартала, който се намира от лявата ни страна, се казва Портегъй. Портегъй се превежда като средно село и е известен с тази красива малка часове, която се реставрира в момента, построена през 1854 година.